преминали, а ние продължаваме с останалите важни теми. На прага на зимните празници къщи за гости пропищяха. Не от какво да е, от хакерски атаки. Застрашени от финансови загуби са не само собствениците, но и хората, които правят своите резервации. Да видим. Ало? Здравейте. Само да попитам, има ли някаква промяна в резервацията ви? Добре, да. Само с мен ще се свързвате на този телефон. В никакъв случай в профила на къщата за гости. От седмица Цветанка Върбанова прослушва списъка с клиенти, резервирали къщата и за гости в село Вълчовци. Причината – самоличността и във Фейсбук е открадната и от нейно име оперира неизвестен. Свърза се една клиентка, която ми е писала в къщата за гости. И каза, че мигновено някой отговаря на английски. Собственичката се свързва с ГДБОП. IP адресът е установен. Човекът, откраднал самоличността ми, може да лъже хората и те да изпращат пари на чужда банкова сметка. Къщата е пълна за Коледа, за Нова година, за 8 декември. И ако дойдат случайно и други хора, които не очаквам, аз не знам, няма къде да ги настаня. С увеличаване на потреблението на интернет расте и броят на хакерските атаки, предупреждават експерти и съветват. Парола от най-малко 8 символа без смисъл. Букви, главни и малки, цифри и препинателни знаци. И тогава всички възможни комбинации могат да се извъртят от компютърна програма за над 1000 години. Това е по-голямата сигурност. Експерти по киберсигурност пресмятат, че за последната година интернет престъпленията са скочили с над 300%.